Ето е това. Как бе, защо? Абе, за какво ги ловиш, бе? Ние не можем да ги изедем тия риби. Колко е голяма тая? Я да видим тая колко е голяма. Снимаш ли? Снимам. А? Да. Ще ти бъде отнета въдицата, ако продължаваш с... Тая е по-голяма. С... Друга ли? Снимай. Аз гледа нямам да остана. Сотире, толкова с риба не можеш да изядеш да се съдереш. Ти си хванал... Някой водорасло си хванал. Къде е това нещо? Ето го бе, ето го бе. Ето е макрелец. Аз не знам. Падайки макрелец. Оле-ле! Горката риба, Сотире, престани да ги ловиш тия риби. Престани. Не е редно да изловиш на морето рибата. Това те не ти трябват. Ти не можеш да ги изядеш да се съдереш. Да не говорим, че аз нямам никакво намерение да ти чистя рибите. Ясно ли ти е това? Рибара да ни. Важно е, че хванайки макрелец. О, защо бе? Защо го убиваш живот? Погледни какво кърматна риба. Не дей сега. Абе, пусни я обратно в морето, бе. За какво ти е? Как ще го пусна макрелец? Е, за какво ти е? Нали оня ден ядахме риба? И вчера ядахме пак риба. Абе, стига бе. Днес и утре ще идем, за да видиш какво са правили тия. Не ми харесва това, аз се махам от тук. Ех, че се опъва, бе. Аз ако за всяка риба трябва да се качвам горе по там. Ходите, ама това са по-големи от на германските риби. Сотире? Ето с лодка са ги лови. Не, гледай сега, те тук явно, че друга е водата, може би, в смисъл... На друго място ловиш, различно от техните места. Защо трябваше толкова с две животни отрепа за нищо? Ама най-различни сега. Добре, сега хайде да изловим всичките риби на морето, само защото са различни. Ще те снимам ли пак?